Здравейте, приятели! Ще ви покажа едно наблюдение от разцеп и монтаж на пъпката от долната страна на клончето разклонение. Това е при черница. И ще ви покажа наблюдение, разсъждение и да го пробвате. И така, някои хора нямат успех с черница. Тя сравнително през април, май, юни се присажда много рано, не е пригодно. Черница на черница, естествено, като има огромно разнообразие при черниците, хората не са запознати. Невероятно дърво е това, с изключителна възстановителна способност. Е, сега ще ви показа възстановителната му способност. Тук, след като съм го орязал за присаждане миналата година, забрал съм кога. И на млади клончета съм сложил калемчета, къде на подобрена, къде на разцеп. И това, което искам да ви покажа, те са на такова място, където ме няма да наблюдавам какво се случва. Това беше отгоре тук. Тази гора, която е избила от подложката, нито един от горните калеми не са се хванали. Да кажем, слънцето им е дошло в повече. Този калем, изобщо не се сещам, нещо късно го взех, имаше нещо си, но помня, че ми беше важен. От всичките, да кажем, 5 броя калема, единствения, който се е изхитрил, се е хванал, той даже не съм го видял, нали, из чубрака. Аз тук не живея. Единствения хванал се калем, долна пъпка на разклонението отдолу. Разцепът, естествено, е вертикална плоскост, нали? Вертикално, ето тук гледам отгоре, може би по-добре ще се види. Разцепът на клончето подложка е пуснат вертикално, а пък калемчето с една пъпка, с една единствена пъпка, пъпката от долна страна, за да ни я пече слънце, отделно тук отдолу, защитени от слънце, от жега, соковите се минават безпрепятствено, за да могат да захранват тази приятелка. И тя единствена е подкарала с едни хилави прирасти по проста причина, дето ви показа гората, никой не е чистил през миналия вегетационен сезон. Не е забелязано, че е подкарала в шумата една калемка най-в ниското. И затова и без обслужване този калем е осмислил моя труд. И така, за някои, които ви се струват трудни, мъчни, опитайте разцеп с пъпката от долната страна на клончето, точно в основата. Добре е да бъде в основата на стъблото, нали? Не е някъде да отдалечавате настрани, близо до основата на стъблото. Но имате шанс, и друг път съм забелязал така да се изхитри някоя пъпчица, особено в топли месеци, когато се присажда, май-юни. Тогава можете да очаквате по-сигурен успех. Желая на всички наблюдение, анализ, предхождани и последвани от дейност. Чао!